Братя и сестри роми, най-накрая имам добра новина за вас. От 1 октомври 23 година Европейския съюз прие Истанбулската конвенция. Според нея, всеки от вас може да отиде в която и да е европейска държава, в най-богатите европейски държави, и да каже: аз съм жертва на насилие в България. И тогава тази държава от Европейския съюз е длъжна да ви настани, да ви храни и да ви дава по 2500 евро минимум на месец. Ако отидете с децата си, по 2500 евро за всяко дете. И тази закрила не е само за няколко месеца, а до живот. Това важи само за жените, които са жертва на насилие. Но Истанбулската конвенция е мъдра. Всеки мъж може да каже, че се идентифицира за жена. И след като се идентифицира като жена, може да каже, че е жертва на насилие в България. Тогава европейските страни нямат право да му откажат убежище, квартира, храна и по 2500 евро на месец. Братя роми, не се мъчете в България. Не бъдете жертва на лошите расисти тук. Европа ви очаква. А след като вече се установите там, има закон за събиране на семействата. Според него може да доведете цялото си семейство при вас. И Европа ще се грижи за цялото ви семейство. Един пример. Вие сте ромска жена, имате 10 деца, 2 родители и мъж. Това са общо 14 човека. Мъжът ви се идентифицира като жена, заминавате цялото семейство, взимате и старите си 35 годишни родители и всички щастливо живеете в Германия с скромната сума от 70 000 лева на месец. Пак повтарям, 70 000 лева на месец ще ви дадат всеки месец. Ще има училище за децата ви, безплатна храна, безплатна квартира, грижи за старите ви 35 годишни родители. Какъв е другия вариант? Мъки, унижения, подигравки, расизъм в България. Бедност, глад, мизерия в гетата. Не искате това за децата си, нали? Затова веднага се възползвате от Европа и от Истанбулската конвенция. Българи, умни българи, споделете това видео сред братята ни роми. Да им отворим очите, да ги спасим, да им съдействаме. Знам, че не 100% от българите сме гадни расисти. Да живее Европа, да живее Истанбулската конвенция, да живее великото ромско преселение от България. Щастие, мир и любов на всички!